И здравейте всички! Това е клипът за сървъра, в който може би ще стана ютубър, но зависи от админа. Да. В този клип ще говоря само за сървъра. Малко ми лаги, защото снимам, но да не ви бърка. Стига си свирил. Това е този човек, който иска да стане ютубър, но само за този път той ще снима с мене. Аз бе някой гледаш това клипче, не го прави него, защото не знае какво трябва да прави. Не може да снима, снима с бандикам и нищо не става. Ама, ай да бяш, че мога! Мога, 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 мога! Стига си се прави, Мога! не можеш, млъкни! Мога, мокни! Добре. Серверът е Мога як ли, че? готин е. А ти Има къде много си? хора в него. Друго какво да Ай, кажеш? покажи ми спалното. Да, тук е така евента. Да, аз печелих рън, как там беше, на трето място. Аз съм третия Уху, ай да мангал. Аз съм покажи. третия мангал. Ето, тук така почва. Чакайте, чакайте. Тук има кит старт, аз да взеха още. Дай, има кит старт. Чай си взема Аз го взех парите много ти от веднъж. мое нещо. 5 минути. Не, взех PC 51 лева. Вижте тая какво Не пише в знам Livebox. още дали сървърът е PvP, защото не съм го пробвал и няма и да го пробвам. От евента събрах малко работи, виждате. Малко почнах да Аз тебе бърня не знам са диаманти, къде си. джан апъл, епъл, А ти къде си? ти къде си? Ми, аз съм спална. Аз взема малко работи и да ясна спауна. Айде бе. То тук е Няма да го Ендър, усилвам. често е. Има нендър? Ще тук е... Има. Ей, сега идвам. Да гледам още там. А, тук Тай. си. Е, тук е. Де тай? Не ще ли целям? Къде си? А баба ма на машината за Мона. Ето му, ето му, А, Банис. вот так, вот так. Тук има две машини за мен. Ай, се стига толкова. Ей, а къде ще ходим? Доколко гледам майк сервата е PvP. Не знам. ПВП. Да, PvP. След Да. долу да ти Айде да ходим. пръсна главата. И сега ще взема две gold Какво викаш? points. Сега ще взема една gold points и ще видим кой ще Еу, купим. се си я взел. Се си я взел. Взех я! Добре, какво ме интересува, какво си взел? Мраза да играят. Айде, ела. Мръс Нико. Ай, ще Да, по ходим принцип той е са женски скин, ама не го виждам. Аз съм с Не, всяк аз съм... скин. Аз съм Лоумен! Ей, Ти си жена мен, добре, тихо си. Айде ще по... И да, това ще е. Ела да кажем чао на ютубърите, които гледат. Ако гледа някой, ела така. И да, това беше за сървъра. Очаквам, ако на админа му хареса клипчето, ще снима в този сървър и да ме направи ютубър. И чао!